Боже, как съм се качвал тук, бе. Трябва да рискуваш в този живот. Гледаме за змии. Що разбивате вие там? Гората. Луба си якото време. Сега само не знам от кой път ще мина, ама рискуваме, ай. Аз само очаквам да ми изскочи някой. Ако пък изскочи някой, ще е още по-ляко. Искам е там горе, по възможност да стигна. И се наврях и аз, а. А в такива моменти винаги по едно камъче, ако изскочи някой, surprise, да го заблудиш. Колко ще го заблудиш е друг въпрос. Боже, аз как ще се кача догоре. Ох, къде се набутах и аз. А, не. Що си мисля, че това не беше толкова стръмно? И като ви мързи като мене, това е положението. Що нямах един кросов мотор, а? Между другото, там вече нагоре и някъде много навътре из горите има някакви останки от манастири и сигурно ще е много яко там, ама вече така навътре из горите да ходиш, нали? не е за сам човек. Та обмислям някой ден, ако намеря с кой да отида, да ги снимам, защото ще е сигурно много яко. И аз в крайна сметка реших да тръгна нагоре, пък ще видим до къде ще стигна. Ако е много зле положението, ще се върнем обратно. Трябва да рискуваш в този живот. Ако ще имаш после да разказваш, а? Боже, как съм се качвал тук, бе. Ми, надявам се да се вижда всичко, защото... О, ес. Ей, там някъде ми е колата, долу. Колата де дойдох с нея, де, тя не е моя. Тя ми е дадена от един мой приятел, който всъщност е брат ми. И стигнахме до това величествено място, което не знам какво е, някакъв бункер. Сигурно там на военните. Победа за мен. Пътечки остани. Значи е някъде навътре. Значи някой е ходил към тия манастири. Много интересно. Правя едно две сторита. Нади снимки. И life goes on. Откъде да направя снимка? Гледай сега каква тъпотия, дед само на мен може да се случи. Ето къде си бях оставил нещо. Цак! Долу. Ходи си го взимай. От е тука. Бам! Чай си взема яко, че ти положи сега. Да видя откъде ще мина. О, паркур. Откъде минаваш? Само така скачаш. Гледаме за змии. Много важно. Защото тия тревуляция. Минаваме. Оп. Бавно. 2 hours later. Бавно. 1 eternity later. Бавно. И стигнахме до... Айде, честито! Това е хубаво, яке! Да не си съдирай гащите! Че и това е важно! А? Горд! От постигнатото! Чакай, е така сигурно трябва да се чувам по-добре. Няма микрофон, няма така скъпа техника при мен все още. Тука... Или там. Ох, исках някакво кратко клипче да снимам тук за инстаграма, ама... Като се покатерих един път ся... И нещо не ми се качва в този път. Не е лошо място. Трябваше само да забия едно знаме, че съм се качил тука. Сега между другото слизането ще е още по-гадно. Ето тук се катерих. Ето така тук. Цак. После тук цак.
после тук. Цък. И сега си отивам. Официално съм страшен страхливец. Мина тук един зелен гущер. И там някъде. И така подскочих. Само дето не се развиках като жена. Иначе ако излезнат някакви такива животни по-големи като лисици и чакали, няма се оплаша, ама гущера мина ясно. Това е положението. Официално този път е пълен с гущери. До сега 5 ми изкараха къла. Представяш си е това как съм го изкачил. Гледай ръцете ми, дано да има стабилизация на камерата на телефона. Защото ръцете ми вече треперят. А краката още повече. Така, винаги като слизате, е така по такива стръмни пътеки. Краката е така настръмни. Е така. Да може да законтри, защото иначе падаш по гъс. За хората и такива ентусиасти, приключенци. Много полезен съвет. Защото по тия каманяци паднеш ли по гъс, може си скъсаш гащите отзади и няма да е много приятно. Айде, още малко. Още малко. Айде сега. Едно друго изкачване, ама то не е толкова трудно. Ох, много ми е жега. Сваляме лечето. Държа си го здраво в ръката, да не стане пак инцидент. И продължаваме да снимаме. Бях гледал един клип. Там на ски писта се пуска скьорче. Пуска се, както снима. И зад него, ей така, някаква мечка бяга. И някой път съм се чудил, ей така, като се снимам, дали зад мен е минало нещо, тъй че много се радвам, ако не е имало животно. Има един кошер, ей там, явно хора няма. Само са сложили тук крепостната стена. И до там са стигнали. Е, освен този път, има един друг и така нататък навътре в гората. Но преживях днеска, стига толкова. Ей, сетих се. Знаеш какъв клип за TikTok? Ставам си долу Instagram, TikTok. Фейсбука няма, защото там са за близки хора само. Да ме последвате. Да се абонирате също. Тук за каналчето. И там вътре има някакъв довар. Е, там навътре. Е, сега бях. Е, там горе. Чакай. Е, там горе бях. Отвори малко прозорците и да се проветри. Защото направо. И аз с това черното дет съм тръгнал. Си е топло днеска. Ама, затова ще вали. Запалили сме скодата. Ако ви е харесало видеото, едно лайкче. Най-вече, защото е без пари. Ако беше с пари, аз нямаше да оставам лайкове на хората, ама оставям, защото съм добър човек. Така че, ако и вие сте добри хора, нали, едно лайкче. И до другия път. Бай!